Здравейте! Това е нашият репортаж. Ученикът чете някакви си там простоти, някаква тепа книга, която му дадоха да четат. Как се казва? Как се казва, млади човек? Това е книгата на Маугли. Ха-ха. Браво на детето. Дойдоха комшиите. Да, комшиите дойдоха. Иска да идва при вас да игра. Иска ли? Ще идва. Ще идва, какво да прави? Аз дочитам книгата в момента. Хайде, баба, да играете. Айде на топлена баба да играете малко. Добре. Да порисате. Кучето върза, нали? Да. Добре. Река да не да изпишнат. Кажи нещо, бе. Направи някоя мусуна, бе. Нещо. Нещо. Добре, това беше наш репортаж. Чао, макакао. Бип. Това ще го пратиш ли? Излезе баба Радка. Алло, бип. Бип.